Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с нов клип от The Clashers и играта Clash Royale и сигурно първото нещо, което забелязахте е колко съм дропнал купите, 3600 близо. Това е защото експериментирам с ето този дек. Нагласям го, сменям принцеси, сменям тук Fire Spirit-четата, Wizard и всичко, Грейвярда. Основните карти, също знаете, в един дек се базира на основните карти. Това, което аз искам да имам в него е Executioner, Гигант и Грейвярд. И от тук нататък почвам да променям всичко. Добавих фриза, за да го комбинирам с Грейвярда, получаваше се някога, някога не. Но като цяло, ето това е нещо, с което горе-долу се спрях и се пробвам и взех, че имах една-две победи. Всъщност тук играх малко с мускитарките, защото ми омръзна. Вижте, загуба, победа. Така че още експериментирам, нагласен, променям и ще видим, може да ви представя новия дек в някой следващ клип. Но целта за този клип е съвсем друга и тя е Bandit Draft Challenge. Ние съответно няма да играем с този експериментален дек, защото първо не съм свикнал с него, второ не мисля, че ще е финален, ами ще променям още доста неща. Така че се връщаме на трите мускитарки, добре познатия ни дек, и ще влезнем в битка, надявайки се да удариме джакпота и да спечелиме бандита, съответно да го пуснем веднага в действие с някакъв още по-нов дек. Та така, знаете, бандита се печели на 12 победи, всичко нататък вече е зависимост от колко вие си изкарате, но топ прайз е 11 000 злато и 550 други карти. Та така, сега влизаме, първото влизане, знаете, е безплатно. Вижте, тук има няколко... това е новост всъщност. Докато стигнете някакъв таймлайн има и когато го напълните, печелите определени неща. Примерно на 2 wins печелите Gold Chest. След това 8000 на 4 wins. Magical Chest на 6 wins. Идеално. Добре. И Rewarded 9 wins. Окей, 25 000. Браво, бе. Добре. Така, това е променено, така че трилода тук правилата са същите. Левел 9 ставаме автоматично Rare Card, Level 7 Epic Card 4 и така нататък. Overtime, не така. Overtime е 3 минути. Добре, започваме с първата битка. Предполагам, че в времето, в което вие сте гледали този клип, ще гледате този клип. Торнадо или Mirror, предпочитам Mirror, качили. Така, тук пеката с Mirror странно ще бъде. Witch, добре. И запче. Супер. Всъщност времето, в което ще гледате този клип, сигурно много от вас вече са се пробвали и някои са го спечелили. Пишете долу в коментарите кой от вас го е спечелил. Ще се радвам да опишете и някакви декове, защото знаете, това е най-новата карта, още не е използвана, не сме я виждали в действие. Така че пишете долу някакви готини декове да експериментират нашите зрители, които вече са набавили по този начин картата. Тук имаме Royal Giant, ще го контрираме веднага. Тук ще се опитам. Добре. Все пак ще успеем ли по някакъв начин? Имам два вида гоблинчета. Добре, ще ги пуснем в нападение, поне единия вид. Ето е и бандитката, на мен не ми се падна за да избирам. За съжаление, поне я видях за първи път, я виждам в действие. Което е щастие за мен, виждам бандитката. Така, виждате, успях да взема едната кула. Дали да се пробвам да взема втората с внезапна атака с мини пек. Хайде да пробвам, защото колкото повече време се бавя, толкова по-сложно ще бъде. Така, няма да успеем тук да направим нещо особено, затова ще си седиме на стола и ще чакаме тези да приближат, за да ги контрираме с един Witch. Така, интересен е този Draft Challenge, знаете, дековете са абсолютно динамични, получава се каквото се получава. Тук пак той прави същата грешка, ще му взема Royal Giant с барберенчета и от другата страна ще си атакувам с Witch и с гоблинчетата. Така, сега обаче отново ще трябва да поизчакам малко, защото не можах да се организирам да направя атаката си дясно. Затова сега сме на тема дебнене. Тук сега ще се дебнем с този играч, той няма Royal Giant, ще трябва да изиграя още няколко карти. Затова може би аз ще тръгна... тук той започва с лошото, обаче аз имам Wizard. Да, ето го стрелкането, самия даш на бандита, както се казва, но е бързо спрян от Wizard и тук имам един хубав шанс за контратака. Witch-а, бързо се пускат скелетите напред, отзад ще... не, торнадото, което е малко кофти, вижте как хубаво ги изби. Обаче ще започнем с едни барберенчета от тази страна, гоблини. Да видим, те гоблини са земните, няма да може да се
придвижа достатъчно, но имаме шанс. Ето вижте колко хубав демидж, хубав 5-600. Тук ще трябва да се справям бързо с от двете страни атака. Добре, успях да справя. Тук ще трябва да използвам миръра, за да спра по-бързо Royal Giant-а. Успявам и ще се пробвам на контратака с Wizard и малките гоблинчета. Ето бандитката отново отдясно, обаче този път няма да рискувам и включвам мини пеката заедно с спир гоблините с цел сваляне на кулата. Отляво обаче ще трябва да се предпазвам в този момент. Дано да не ми стигне времето. Добре, първа победа. Инфаркт на първа победа срещу Слад от Тимур Плей Адама. Така че спечелихме си една победа. Дека, който аз ви показах, всъщност той няма да изобщо да се използва, защото това е Draft Challenge. Аз се обърках в началото. Изобщо не прочетах, прочетах Bandit Draft Challenge, но нямаше нищо общо с това. Така че продължаваме с втората битка без да се бавим и сега играеме. Тук Лок. Аз го спечелих при няколко епизод. Ето го и бандита, добре. Ще използваме него. Тук изборът е труден. Ще вземем Witch. Така и миньони или гард. Ще използваме миньоните. Така, изчакваме последната карта от противника. Дано да има някаква силна карта с повече здраве, защото иначе ще е малко сложно. 3 легендарни рокети. Тук работата ще е много сложна, хора. Първо, че с бандитката изобщо не знам как да играя все още. Но ще пробваме, нямаме избор, ще се пробваме с различни неща. Lumberjack го пускаме тук и приготвяме Далок за контратака. Ето го, възможният момент. Добре, тук горе-долу успяхме хем да направим защита. Не, всъщност каква защита направихме? Абсолютно никаква. Сега москитарката му напредва към моят... не, балон. Балон. Ice Wizard, бързо. Тук аз играя с 4 легендарни Далок, бандита, Lumberjack и Ice Wizard. Добре, не успя да удари балона и... имам и клоун. Че гаден дек. Не знам какво да правя сериозно. Това рокет сега да му прасна ли една... Не. Лошо, как ще се защитиме тук? Миньони. Добре, миньони. Ужас и рейджа. Добре, пак успяхме по някакъв начин, но няма да може да спечелиме така, ако играем само на защити. Ще трябва бързо да измисля нещо. Изчаквам да се натрупа малко. Гледам, че Уича се е приготвил в ляво да излиза. Така че ще изчакаме по някакъв начин да направим, да комбинирам нещата с Уича и с бандита. Направо нямам си на идея. Много гаден дек ми се падна този път. Ето го и Ice Wizard. Две легендарни карти пускам заедно с Уича. Стрелка даша на бандита помогна тук, но ще помогне само срещу този москитар. И тук бомбата. Добре, успях. Добре, той целеше това. Сега Lumberjack. Предполагам Далок, няма нужда. Ще пуснем миньони тогава. И имаме още един бандит, който ще се пробвам да пуснем веднага след като падне кулата. Ето и не пада. Пускаме бандита. Между другото, втори уич ще пусна. Няма начин. Втори уич, офанзивата продължава. Изобщо не се отказваме. Далок и победа. Ето е и втората победа. Успяхме да си спечелиме с този странен дек, който ми се падна. Видяхте сами какъв е. Далок, Lumberjack. Имахме Witch, разбира се бандита и още една легендарна Ice Wizard. 4 легендарни карти. Добре. Взехме си тук едно Gold Chest, че сега ще го отворим. Един гигант. Добре, това ми хареса. Миньончета, Спир гоблинчета и Гоблин Хът. Добре. Интересно. Наистина този Draft Challenge е по-интересно от предишните, където само се биехте. Сега горе-долу има така наречените Milestones, където са по пътя за победата. И най-накрая това ни е финалната цел. Така, преглъщаме и се включваме в третата битка. Прощавайте. Сега интересно. Интересно, ще вземем лавата. Така, след това е Fireball, разбира се. Royal Giant или Принц. Не знам кое. Наистина, Принц ще вземем. Принц и аз. Knight. Така, Ice Wizard. Да видим. Какво ще ми набута противник? Дравче. Този път нямам бандит. Така. Интересно. Лава. Това си картите, които аз избрах. След това гледам се заредил фриз. Добре, ми пускаме лавата. Аз не обичам да играя хидж въздушни.
но по някакъв начин ще трябва да се спасявам каквото и да правя тук. Така. Имам бандита. Той си е дефолт, бе, нещо. Или той ми го е пратил. Не, всъщност той ми го е пратил. Вижте колко глупости изговорих за такова кратко време. Сега ще дебнем с фриза. Това ми е идеята тук. То пък какво да фризнеме, нищо особено. Дайте една пека да изиграеме. Така. Пеката тук не беше добър избор, защото с гоблинчетата малко не се комбинират както трябва. Но не знам какво да направя, още не мога да се организирам спрямо този дек. Ето Royal Giant, който му дадах, който беше грешка да му дам, но ще трябва да се спасяваме по някакъв начин и това разбира се с Ice Wizard. Добре, ето и бандита, така, имаме шанс за контратака. Напред е Найта, зад него е бандита, дали ще направи даш? Yes! Успяхме да направим един хубав даш на кулата му и ще му нацепиме малко демидж, както се казва. Изчаквам тук да си понапълна, за никъде не бързам. Виждате, че в момента нещата се... Какво се случва всъщност? Успяваме някакси да почти да вземем кулата му. Сега ние в ляво повече няма да се интересуваме толкова много какво се случва, затова започваме нашата офанзива от дясно. Все някога ще минем и в ляво да си вземеме нашето, както се казва. Но за сега искам да се съсредоточа да вземем малко демедж и от ляво. Ето е инферно кулата. Как ще контратакуваме? Един найт. Тук скелетончета дали ще отклонат? Точно така. Можем да използваме и тук ще фърлиме бандита. Три мускитари. Лошо. Сега, 3 мускитари, аз имам само фаербол. Поне ще спреме една от тях. Гледам, че е на по-малко здраве. Задължително трябва да го играя фаербола. По-бързо е. Ето, веднага ли изтървах, не съм играл с фаербол, просто не мога. Но бързо трябва да се защитаваме по всякакъв начин. И също така от... Вижте какво направих, пуснах без да искам скелетчета, няма значение. От ляво вече ще трябва да си вземеме своето, защото нещата станаха малко по-сложни. И за това сега правим една мощна офанзива и чакаме на фри спела, който ще пуснем върху инферното. Нямаме избор. Инферното напред продължаваме с още един бандит, с малко скелетончета. Добре, кулата поне успяхме да я вземем. Сега не знам какво точно да предприемеме и дали няма да е добре да си играеме. Да, лавата ще си играеме в Royal Giant, лошо. Тук Найта има малко време и нещата стават много сложни за мен. Много сложни. Дано да успеят да махнат Royal Giant на време. Така, ето го и Sudden Death. Така, тук ще трябва да се защитаваме много усилено, затова се съсредоточаваме върху изцяло лявата страна. Така, успяхме по някакъв начин да запазиме Ice Wizard, след което ще играем бандита в ляво. Кулата бива замразявана. Трябва ми сила, трябва ми пеката. Така. Лошо тук играе... Не го видях този барел. Победата за противника. Кофти хора, кофти. Така, първата ни загуба. Спечелихме си коронка обаче за клан честа. Знаете, след новия апдейт, след като печелите и в челенджите, независимо какви, вие си прибавяте към клан честа. Затова сега продължаваме напред, независимо загубата. Ние няма да се отказваме, докато не събереме и трите загуби. Така, Найта по-добре. Хок или балон. Хога ще използваме, макар че аз не играя с него. Един фаербол за мускитарките. Бомб Тауър или Барбериан хът. Хът е по-хубаво качили, не знам. Сега изчакаме опонента да видим какви ми ги е набутал. С какво не може той да играе, защото хората предпочитат да набутат на другите, каквото не могат да играят. Интересно, Lumberjack, Witch имаме, бандитката. Добре, пускаме Witch-а. Той пуска... има принцеска. Принцеската може да се справим с нея с един Barbarian Hut. Не, няма Barbarian Hut, защото той пусна Bomb Tower. Ще направим един Lumberjack и един Fireball, макар че няма особен смисъл, поне да махнем принцесата от пътя. Тук малко демидж може да ми направи на кулата, не се притеснявам от нищо, защото изчаквам спаркито да се зареди. Направо такъв дек ми е измислил този моят човек, че... Сега, какво трябва да направим? Нещо да предпазва спаркито и това ще са барберианите. Напред барберианите, след това пускаме бандита или найта и след това спаркито. Нещо от сорта ми се вижда, ми се върти в главата. Изчакваме втората... Тук обаче... Как ще се зачетим от тези
О, и балона. Балона го бях забравил. Уич е единственото ни въздушно. О, имаме и клон. Той го клонира абсолютно нищо. Прощавайте. Сега, балона ще направи малко демидж на кулата. Това го предвидихме. Но, дали ще е възможно да комбинираме. Ето тук е един от бързия лъмбърджак с бандита. Нещо да измислиме, просто трябва да го изненадаме. Мисля, че нещата се получиха добре. Ако успеем да се справим бързо с този бомб тауър тук, имаме шанс и да вземем и кулата дори. И да, това ще стане. Хок веднага в атака. Да продължаваме нашата офанзива. Няма да се отказваме пред нищо. Сега е време вече да направихме доста демидж, между другото. Виждате, кулата е почти чао. Той ще съсредоточи неговия огън в ляво, за да може да бутне моята кула. Така че ние ще трябва да се защитиме и ще пуснем един Найт и един Уич. Специално заради Валкирията. О, да, добре. Тук Уича ще се справи с тези миниончета. Напред, може би, един лъмбърджак. Не, спарки ще пуснем за изненада на противника. Едно спарки. Бандита напред. Тук. Да, давай Уич. Yes. Така. Спаркито е в атака. Спаркито е в атака. Само един изстрел да направи на кулата и аз съм доволен. Yes, ето го изстрела и победата. Това ни донесе третата победа. Разбирате ли какъв кеф е това? Спаркито да направи последния изстрел и да вземе толкова много демидж на кулата. Направо така много добре се надъхах сега. Продължаваме напред. Сега втория майлстоун гоним, който е 8000 злато. Супер. Така. Батъл директно. Да видим какво ще се случи. Този епизод може да е малко по-дълъг, но знаете, ние играем... тук Грейвярд. Тук ще го изненадам. Принцеса или минион. Принцеската. Добре, две легендарни до тук. Елит барбериани за напред. Fireball или Poison. Fireballче. Така, набутахме му, що годе разнообразни карти на него. Сега да видим какво ще се случи обаче при мен. Така. Гигант, yes, и фриз. Това е горе-долу ония дек, който го изпробвах, дано да ми е на късмет. Почваме отново от лявата страна. Ето го от неговия хът. Тук ще се защитаваме с принцес. Тук ще трябва да се защитаваме още малко повече. И ще пуснем бандита в защита да видим какво прави. Добре, справя се, що годе. Ще бъде ли убита от това? Добре, в лявата част обаче наблюдаваме гиганта, който напредва и е време да подготвим Грейвярда. Даже няма да се подготвим и направо го пускаме. Изчаквам фриз. Давай фриз. Давай фриз. Давай фриз. И так. Фризнахме го да видим колко ще вземем демидж и дали ще може да съборим кулата. И успяваме. Ето е първата ни офанзива с Грейвярда. Значи това е почти 1:1 с дека, който изпробвах. Тук ще трябва обаче някаква защита да направим. И единствения да пуснем втора принцеса с арчерки. Трябва да забавиме балона максимално. Съответно арчерките са вече в историята на човечеството. Тук дали ще мога да комбинираме ние елит барбериани да напреднат? Какво ще кажете? Хайде да ги пуснем. Добре. Ще трябва да защитим принцесата и този барбериан хът да бъде премахнат, което ще е една хубава начална позиция, защото той ги пуска за да превърти карти и струват 7 елексир. В този момент един Грейвярд си мисля, че ще е много подходящ там горе и изчакам отново фриза. Давай фриз! Давай фриз! Давай фриз! Обаче Poison е там и няма да има много смисъл от фриз. Така че продължаваме пак да си дебнеме. Добре, Найт имаме от тази страна. С какво да го контратакуваме? Може би с бандита. Хайде един бандит и едни арчерки. Така, бандита успява да се справи и пускаме и принцесата напред, за да свали тази кула. Не е бутей. Така, ще видим ли даша на бандита? Не. Ето го даша и кулата е в историята. Така, продължава. Тук този балон не го предвидих. Лошо, ще атакуваме. Най-добрата защита е атаката. Така, виждате, тук успяхме да се справиме. Грейвярдче. Сега, фриза. Време е за фриза. Време е за фриза. Така. Ето го и фриза. Ще докопа ли демидж? Давай. 90-23. Yes! Четвърта поредна победа. Поредна не ден, защото имаме една загуба, но четвърта победа в Bandit Challenge и това ни осигурява 400 злато. И разбира се, дали ще вземем сега 8000, където ни обещаха. Хайде. Ето го. Collect. Даваме и си го прибираме.
Така, продължавам да трупам точки и за клан честа. Ако забелязвате, тук съм малко назад аз. Оп, това е позицията ми. Да, и тук съм назад. Къде отидах, бе? Така, на 13-то място съм 20 коронки. За нашия клан минимума е 15. Има още много хора, които да играят. Виждате, че в момента дигаме нивото на 36 800 купи сме и продължаваме обаче с целта на този епизод и започваме да се борим и виждаме пред нас Magical Chest за Арена 10, който ще е. Няма да се бавим повече, направо влизаме в битка. И така, Мега Миниън или стрели. Мега Миниън, предполагам, че за защита ще е по-добре. Poison или Lightning. Poison-чето качели по-добре ми се струва. Разбира се, Хок. Тук Witch. Добре, ние сме готови да видим противника. Сега. Дела Бандита. Добре, това ще е на испански. Така. Сега. Имаме Ice Wizard, Hawk. Започваме с един Ice Wizard, лекичка отзад. Ще го комбинираме, може би с... Така, той има Москитар. Москитар е добре да го комбинираме с един Mega Minion. След кое... О, Dark Prince. Един Hawk Burst и разбира се искаме въздушната защита да ни е на ниво с този магиосник, който ще бутне Бейби Дракона. Бандита е от неговата страна този път. Така, все пак успяхме да докопаме и кулата и ще и направим някакъв тип демидж. Даже гледам, че няма да е някакъв, ами ще си е поне половината изчезна и по-голяма част от половината. 2/3 от здравето на кулата изчезнаха и ние ще може да си отнемем дъх, защото аз имам Giant Skeleton, който пускаме да цепи напред. Така, Giant Skeleton е гадна карта, особено Royal Giant, тук ще го контрираме с Witch и с Ice Wizard, за да може да стреля по-бавничко. Да видим дали ще ми върже. Наистина, знаете, голям късмет се изисква да спечелите драфт челенджа, защото в момента, то още в началото си мисля, че преди 2 часа го пуснаха горе-долу. Ще играем Хок от другата страна, защото Giant Skeleton напредне така или иначе и самата му бомба ще унищожи кулата. А от другата страна, тук ще трябва да се защитаваме, обаче лошо. Така, тук е един Poison за бързо премахване на тези миниани. По-бързо е, добре. Бандита в дясно, хора. Бандита в дясно сега ще направи... не, чак толкова много. Мега Миниъна се заема с задачата. Та, знаете, преди 2 или 3 часа го пуснаха, не си спомням точно колко, може и повече да е. Та всички добри играчи в момента са се наточили да си печелят бандитката и за това е малко напечено положението и има по-голямо количество отворени играчи, отколкото нормално. Но на нас не ни е страх и започваме да се биеме мощно за спечелването му. Тук ще изиграем един Хок. Така, виждам Giant Skeleton, няма да мога да го пусна предварително. Ох, този Lightning, добре. Да видим обаче с какво ще контрираш Мега Миниъна тук, ще отнеме ли. Да видим дали Хога ще може да се бори, не успя, обаче тук аз имам проблем с тези миниани. Лоша работа. Бая здраве отнеха на кулата. Бандита тук ще си замине и аз ще... Успя да се справи толкова бързо с скелетите ли? Добре. Тук използва всички усилия и успява да ми вземе кулата, но аз вече доста напреднах. Той използва много ресурс за отнемането на тази кула и тук аз мисля, че вече спокойно мога да погледна и към голямата му кула. Така че пускаме Giant Skeleton. Тук 3, 2, 1, една защита, така съвсем случайно. Ето го, матч овър и победа! Вече сме на 5-та победа в Bandit Challenge и продължаваме напред, не се спираме пред нищо, докато не докопаме картата. Имаме само една загуба до момента, една злощастна загуба. Така, вече имаме между другото 92 карти до тук. Сега играеме за Magical Chest, който веднага ще отворим май, няма да се присъединява тук с време. Пускаме го и започваме да играем за него. Стискайте палци, хора, така. Стрели или Poison? Хайде стрели този път. Сега, принц или барберени? Барберени. Тук имаме бандита, естествено, тази нова карта, който никой не знае. Запли, тук. Добре, запче. Добре. Сега да видим какъв матч му дадах. Силен дек, между другото, на този. Дали ще мога да го контрирам? Това също трябва да се взима под внимание, когато правите драфт челенджи и давате на друг. Ахмед. Играем срещу Ахмед. Така, Пека. Тук имаме... Добре. Атакува с Миньор, Ice Golem и Ice Spiritче.
ужас. Тук имаме лошо. Добре, не знам какво да направим. Тук нищо не мога да направим. От тази страна ще направим малко атака. Да видим как ще се справим с този... това Спарки. Това Спарки ме притеснява много. Ще го запнем, да видим бандита дали ще може да го оправи. Сега, време е за запа. Миньора. Така, бандитката, моля се бе, бандитки. Добре, успяхме да се справим с Спаркито, с бандитката, което е странно, до сега не бях го пробвал. Така, един хубав фриз и продължава напред. Ето го принца, който му го пратихме. Той ще бъде сломен от Мега Миниана, но ние трябва да мислиме много сериозно как да атакуваме. Защото дека, който направих, не може да си играе добре с Спарки. Със сигурност той ще напада отляво. Затова, не знам, и ние ще нападаме отляво. Така че пускаме барберианите. И изчакваме, хора. Чакаме да видим Спарки ли ще е. Ето го Спаркито. Освен една атака да му направя от лявата страна, защото все пак ние трябва да взимаме нещо от тая кула. Не може само да се защитаваме от Спаркито. И отляво нещата изглеждат добре, между другото. Така, сега имаме комбинация Wizard с Спарки. Лошо, много лошо. Лошо, става все по-лошо. Бързо, запа, бързо. Изтървах го. И сега нещата стават много лоши за мене. Спаркито поне падна. Тук обаче става сериозно. Така, сега ще може да се справим с тази атака. Така, барберианите тук ще защитат. Всичко зависи в момента, между другото, от Спаркито, от коя страна ще излезне. Надяваме се да не ни спре чак толкова много. Бандитката, видяхте как се справи с Wizard, страхотно, значи тя ще е много ефикасна точно срещу... Така, тук и ние арчери, не могат ли да помогнат в събарянето на тази кола? Хайде, не е толкова сложно. Давайте, принц, бандитке, тук ще ни помогнеш ли или ще ни изоставиш? Хайде, че имам да взимам кола 23 секунди, нещата изобщо. Така, тук успяхме, още едни арчерки. Продължаваме офанзивата си към главната му кула, след което ще пуснем една мини пека, надявайки се да не я забележа толкова бързо. Не, забеляза я, за съжаление, и отново влизаме в режим на защита и то срещу принц с Айс Голем комбинацията. Бързо ще се справим с нея, между другото. Ето го Спаркито, това Спарки. Не знам как ще го изчакам и ще го атакувам с бандитката и с запа. Това ми е идеята, да може да премахнем Спаркито. Така, Wizard да си го отнесе. Бандитката ще бутне Спаркито. Добра новина. Не! Бързо! Не, защо? Само на едно. 2 Спаркита! Добре. Този мисли, че се базика с мен. Добре. Така, Мега Миниана. Едното Спарки оцеляли. Как така? Добре, пека, бандит. Тук арчери. Тук ще трябва да запнем принца. Тук е ни Fire Spirit за подкрепа на... Така, давай спек, давай мини пека! Давай мини... Yes! Ето и победата! Добре, 6 победи вече бележиме. На половината път сме до спечелването на бандита. Изкарах уникален късмет, защото срещу Спарки нямах абсолютно така никакви карти, да се каже. Импровизирах с бандитката, импровизирахме с всичко и сега е време да си отвориме Magical Chest-а. Имаме и Chest Opening новина, не очаквах между другото, не бях разгледал този челендж. И така, 621 голд, 14 скелетона, 2 гоблин хъта, 21 гоблина, 21 гоблин генга, 33 найта, Rare карта Хок 20, аз ги раздавам ден, но сега е момента на истината и 3 голема. Така, нямахме легендарна карта, но все пак Magical Chest си е Magical Chest и разбира се включихме в нашия епизод и Chest Opening, кой го очаквал. Така, сега този епизод вече напредва на 30-та си минута и ние продължаваме напред, за да не губим повече време. Така, тук ще си избереме Ice Spirit, хайде, добре, Rocket или Lightning, това е сложно. Тук бих избрал Lightning, хайде. Така, Furnace или Inferno, Furnace, разбира се. Сега имаме избор между Далог и Гоблинчета и ще изберем наистина Далога, разбира се. Да видим какви ми ги е набутал този. Така, Home, The Fight, добре.
Имаме Гоблин Хът и Фърнанс. Започваме естествено с Фърнанса. Ще го тровиме. Видяло се, че ще го тровиме и пускаме и Гоблин Хъта, съответно принцеската. Не, дълъг няма да го използваме за това. Тук ще изчакаме да дойде малко по-насам. С един мега минион ще атакуваме. Той обаче контратакува. Добре, тук ще си изчакаме малко. Да изчакаме ли да видим дали ще има хок? С какво ще ме атакува той? Все още само принцесата сме видяли, айс голема и гоблинчета. Лава. Ето това очаквах. Чакаме тук. Добре бе, айде бе, гоблинче, аре убийте тази принцеса. Така, сега гиганта ще го пуснем за предпазване. Тук още един Фърнанс да помага. Тук ще пуснем и Гоблин Хъта от тази страна. Ето сега, примерно, принцесата ще се занимава с гиганта, а всичко останало ще цепи по лавата. Фаербола може би ще го използваме. Сега ще видим каква е ситуацията. Мега миниона за защита. Трябва да си пазим кулата и от тези гоблини, и от принцесата. Време е за контратака, но аз нямам нищо, хора. Нямам нищо за атака. Това е много лошо. Така, да видим Айспирита. Продължаваме с един гигант. Между другото, ако сте гледали предния ни епизод, лога вече може да се слага от страни или виждате как го прехвърля. Не може да се сложи върху кулата директно или пред или отзад, но стига с тези подобности, защото аз имам тук да печеля битка и нещата хич не са добре за мен. Хич не са добре. Този тип спам дек имам, който е, където ще пускам постоянно някакви хътове и всякакъв вид така сгради. Имам шанс, ето един мега минион ще пуснем. О не, рокета, който му дадах, да. Лошо, хора, лошо. Тук нещата изобщо, този дек аз идея си нямам какво да правя, аз нямам атакуваща карта. Аз имам гигант. Това е единственото нещо, което е атакуващо и наистина нещата стават все по-сложни и по-сложни за мен. Дано инферното му да няма сега инферно. Мега минион някакъв ще пуснем тук. Вижте, аз просто нямам. Аз нямам атака. Имам лайтнинг. Очаквайки какво да го правя този лайтнинг, ще го пуснем нещо да прави там. Добре, направихме малко демидж на кулата му, но това е нищо. Това е направо нищо в сравнение с това, което трябва да правя в момента. Ето го и рокета. Той с роките ще ме вземе. Това е положението. Той с роките ще ме вземе. Тук гледаме хора към първата така сигурна победа. Виждате как хубаво се защитава с Инферно Дракона. Инферно кулата, принцеса. Аз нямам атака, аз върта едни и същи карти. Просто нямам атака, за съжаление. Ще трябва да спамя спам дек малко. Да видим докъде ще я докараме. Гиганта се надявам напред да обере огъня, докато спамим с другите фигурки. Другите единици. Две фурни, два хъта имам. Още един гигант ще пусне напред да защитават всичките спамърски единици, но принцесите се справят много бързо с тях. Просто нямам шанс. Пускам лайтнинга. Това е моят шанс. Лайтнинги да точа демидж, както той точи с... ето го. Нямам. Просто ще е много трудно да спечеля тази битка. Направо невъзможно. Пускаме и фърнанси, и хътове и всичко започва отново от начало. Много тежка. Така, хищно обичам такъв тип декове, спам декове. Това са ми най-противните декове и хубаво загуба си. Това е положението. Това е един дълъг тук да го поизчистиме малко. Ето и бандитката. До сега, що не беше играл бандита, няма значение. Работата е ясна, хора. Честита ви втора загуба. За съжаление, това е положението. Нямахме никакви хубави карти. Аз изобщо не съобразих, пък и той ми е дал точно най-гадните карти в комбинация в това. Ето е втората загуба. Добре да, надяваме се, че от тук нататък ще имаме малко повече късмет, затова пускаме отново битка. И... тук вече са в мои води. Трите мускитарки с Валкирия. Един лок ще използваме за три. Бандит, добре. Тук вече сме в по-мои води, това ми харесва. Съответно на него му набутахме доста криви карти. Witch, Ice, Golem, Lava и Freeze. Така, нека да видим сега. Той пък ми е набутал Мортър. Така е, танто за кукуриго. Продължаваме, няма значение, пускаме си, почваме си наново и си пускаме Валкирията. Сега този Мортър, какво да го... Гледайте сега,
какво става. Ще го пуснем тук поне да точи демидж. Лоша работа. Бандита да удря принцесата, аз да си използвам москитара тук. Тя пък принцесата умря от мортера. Добре. Сега интересно се получава, виждате мортера с валкирията, добра комбинация, горе бандита успя да си вземе демидж, а тук едната москитарка си троши по лавата. Добре. Интересно се получава. Не знам дали има рокет, да рискувам, ще рискувам да пуснем 4 москитара да нападат към кулата, няма да се защитаваме отляво. Направо тръгваме в офанзива, бясна офанзива с 4 москитара и се надяваме да успеят, и ето ще успеят да бутнат кулата. Наистина много силна игра, валкирията в центъра трябваше, какво стана, добре. Продължава моята опасна офанзива с 3 москитара, които си стрелят по кулата и да видим дали ще успеят. Пускаме един топ отпред. Да е така, добре. Победа, бърза победа, такива игри искам да виждам, бързи победи, не да се мотаме по 1 час и да правим някакви изпълнения с, както миналия път видяхте. Така, 6-та поредна победа и продължаваме да драпаме, 7 победи имаме и продължаваме да драпаме нагоре към бандитката. Така, миньор, разбира се, даже няма да се замислям. Гоблин барел с миньора може да стане добре. Така, сега е време малко и за защита да помислиме и това е пеката и бандит. Добре, супер. Имаме си бандит. Чакаме сега опонента. Да видим какво е решил да ми даде. Така. Да видим. Сега имаме Lumberjack, Ice Wizard, Миньор, Бандит, 4 легендарни, отново една хубава комбинация от легендарни карти. И ще атакуваме с Миньор, Goblin Barrel. Тук Миньора малко ще отпадне като чили. Добре, продължаваме, защото видях, че се е заредила бандитката. Ще изненадаме. Ето така. Започваме нашата офанзива. Сериозна. Лошо. Сега ще трябва да мислиме за защита. И отново Ice Wizard, естествено. Една от най-добрите карти за защита. Не предвидих това. Лошото е, че нямам и хубава контра на това. Fireball. Добре. Успяхме горе-долу да ограничим демиджа. Сега ще трябва да се защитим малко по-добре от този балон. И това е, разбира се, да си пазим Ice Wizard, да не го пускаме така безразборно, защото виждате какво се получи. Отдясно сме на половина. Добре, сега започваме с някаква бавна карта и това е мини пеката. Той ще атакува отляво, отдясно, аз отляво, може би трябваше да я пусна от другата страна. Така, тук ще използвам един миньор, един бандит, един фриз, ако може, и разбира се гоблин генка. Да видим докъде ще я докараме с това. Лошо се получи, много лошо. Много лошо. Добре, бързо. Ice Golem, Ice Wizard бързо трябва да се справя с положението и отново се оголих отдясно. Така, втори път една и съща грешка. Арбе, къде е това Fireball, бе? Какво стана? Изтърва го. Не. Добре, това забавяне много ме нерви и това е едно от нещата в Clash of Clans. Не може да се пусне картата на време, да не я пускат изобщо. Така се бърка цялата игра. Ясно. Сега той няма какво да прави, ще атакува иска отляво, затова започваме цялата си защита и атака едновременно от лявата страна с всичко налично. Няма изобщо да се жалиме и добре, Ice Spirit успя там да се справи. Съответно пак зле е за нас работата. Ето го и това, тук нещо. Не, сега избързах. Не, тази битка беше толкова зле, така не съм се излагал отдавна. Направо така хубаво започна и толкова зле да свърши. Вижте какво стана. Загуба. Ето това беше всичко от участието ни в Bandit Draft Challenge. Не успяхме да си го спечелиме. Наистина известна доза късмет не ми достигна също така. Но нека да отворим този чест, да видим какво все пак ще ни се падне. 3800 злато, добре, 2 инферно кули, 23 елит барберия, много добре. Така, 60 Royal Giant, няма какво да ги правя тях. 64 Найта, няма какво да ги прави и тях. И разбира се да видим Bomb Tower. Добре, ще се направя надоволен, но не съм, да знаете, под секрет. Така, следващото влизане 100 джема, ако искате да се пробвате да се спечелите бандита. Мисля, че тук ето ти Bomb Tower. Успях да направя 9 победи, аз пък 7. Добре, може и да си пробвам пак по-нататък, но не ми се вярва, не знам, вижте колко много време ми отне.
30 и кусур минути, 40 минути близо вече правиме този челендж и мисля, че подходящо да приключваме толкова дълъг епизод на Роял, отдавна сме правили, но все пак надявам се да ви е било интересно и да сте харесали дековете, които използвах. Така, скъпи приятели, това беше всичко от мен за днес. Надявам се наистина да сте научили нещо от Bandit Draft Challenge и ако ви се паднат някакви такива подобни карти, да използвате една от техниките, които коментираме. Аз бях Слави и ще се видим отново в следващия епизод.